И Коста YouTube, аз съм BlazeBG и днеска играем в един сървър Wither PvP. Той е NoLab 24/7 и тук при мен е Survivor. Здравейте. Да. И Аз е много готин според мен. да, той е хостера тук, доста е готин. Спауна, сега ще я покажа външния вид на спауна. Той е доста добър хостер. Ето вижте външния вид на спауна, доста добре се е получил. Ако искате да се джойните, това е... Да, deluxegaming.bg.support е скайпа. И ето го, той го написал в чата. Аз нямам ранг, защото не ми трябва просто. Сега ще видим ларповете. Има LARP Minigames, я да видим Minigames. Сървър е нов, Survivor всичко е правил на ръка, нормално е. Да, обаче аз сега тук да махам минигеймите за известно време и скоро пак ще бъдат пуснати. Да, ето хора, да, ето. Евентите са от 8 часа, събота и неделя. Да, доста добре тук детайлна е постройката. Я да видим на LARP Nether. LARP Nether. Окей, се налага сега да ставам, защото имам работа. Ще оставя малко сам, мога сега да пусна флая. Окей, Боже, тя ще бъде... Добавяйте ми, пишете ми в Skype да ви давам нещата, че са джойните. Им са лайки и тем подобни. И надявам се да ви хареса. Да, надявам се да ви хареса сървъра. Да. После ще звъниш ли? Да. Окей. Окей, от мен е чао. Да. Хора, това беше Survivor BG. Ще трябва да си вземам лега ли бе? Флай. Спаун. Хора, ето, той ми даде една Protection тройка, значи Sharpness тройка също. Доста добър админ е. Пред Honor. Той е, доста така напреднал, доста добър админ е, както казвам. Старае се доста, аз това го оценявам, че той доста се, иска сървъра му да е направен много добре. И ето хора, спаунът е доста хубав. И това беше нещо като ревю на сървъра. Няма още други ларпове, но сървъра на един ден ли, не знам, да, някъде толкова. Protection тройка, имаме една Sharpness тройка и три легендарки. Да, хора. Надявам се клипът да ви е харесал. Аз бях BlazeBG, вие бяхте моите блейзчета и до скоро.